Ще е задръстване, задръстване. Ай, това исках да снимам. Това Фордлей исках да снимам. Около Брюксел какви таксета има? Ясно е, че няма да стигна до хотела с... без пауза. Ще ви да кажа с една пауза. Ясно е, че няма да стигна. Ягото! Как се прозявам, дето викам ягото. Овото яго. Та ясно, че няма да стигна без пауза, обаче за сметка на това его таксето, американчето. Нью Йорк такси. Само да му шибна една от тия сините номерации, не знам, те и в Холандия има, и в Белгия има такива, и във Франция в интерес на истината има. Си найем на идея, какво точно трябва да значат. Сигурно са като в България дипломатически, ама силно ме съмнява. Иначе Фордлето, гледам така, не е нещо много криво. Не е кой знае колко добре бойдисано да е. Със сигурност мога да му се намерят забележки. Трябва го видя по-отблизо. Обаче прави впечатление. На фона на всички останали прави впечатление. Типа неща да дръпнат малко по-напред, исках спред точно до него. Няма смисъл, айто. И място няма, трябва да свалям клипчета, няма смисъл просто.